Здравейте и добре дошли в новия влог. Днес с моя сестра решихме да си направим едно предизвикателство, за което ще ви кажа малко по-късно. Сега се обличаме и излизаме, за да може да отида да я взема и да не закъснявам. Готова съм. Обух си един обикновен ансунг и едно поло, защото навън е още студено. Мама, тя дали такова? Така. Вече сме пълен състав, само Даринка ни липсва женския екип. Къде на детското научи. Тъй, да кажем предизвикателство. Мамо, ти ще участваш ли? Щом съм тръгнала. Така. Ама това е сериозно предизвикателство. Добре. Значи, всяка трябва да се облече за 20 лева. Дано да се намерим. Ще се намерим как? Ще се принудим да се намерим. Така че отиваме във втората. Познайте кой ден сме днес. Неделя. Най-ефтиния. Най-ефтиния ден. Отиваме и се надяваме да се намерим нещо. Да, трябва да си костюм. Така, напълнихме по една чанта. Мама си взе пола и избяга във втора употреба. Ай-яй-я. Какво? Така, върнахме се и... Даже листа сме се взели. И сега ще пробваме да видим кой... Всъщност, май двете си изпълнихме предизвикателството, мама се отказа. Сега ще ви показваме какво сме си избрали. Така, аз започвам, докато Калина се заоправя, ама... Нямам стойка, съжалявам. Все още не е пристигнала. Така, взех си още една пола, пак бяла този път. И една много хубава блузка. Супер мекичка и да знам дали си личи. Какво се смееш? Пълна ми! Аз се взех сако, потник и къси панталони, които са ми големи, но... С един колан ще сте много яко. Блузата е много приятна и е Зара еска. Много е готина. Не е перфектна за тази пола, обаче пък бих се облякла по този начин. Кога ще Взимам една риза на Калина, не е от втората. Може и от втората не, значи, чисто нова е, но не сме я купували сега. Защото не можа да се намеря риза, за да ви покажа, че си взех ето това. Но то пък много не си ходи с тази пола. Добре, взех си това. Мисля, че ще си ходи с полата. Бива! Горе-долу. Другото нещо, което си взех е тренчкот, мисля, че се казва. Аз съм си взела блуза на Даринка. Рождения ден. Рождения ден. И се надявам да мога да я съчетая с нещо, макар че много... Даже с теб. Може би с нещо с велуреника си кажеш. Тренчкота е бежка. То е МК, малко е голямо, но няма проблема. Другото нещо, което си взех и не знам как да го съчетая с този аутфит. Сако на Зара. С бял поло това ще изглежда много яко, даже с едни големи бутуши. Много яко, някой път ще го даде. Моето това, което е лек, мисля, че се води. Не знам точно как се води това. Е бежка и то е МК. Но с някаква по-прибрана блуза, риза, бяла, ще стои по-добре. И сакото е бережка. Това е шин и това не знам. Да кажем какви пари ни костваше всичкото това. Аз похарчих 15 лева, но аз купих и няколко неща на децата. Но съм в бюджет. Бюджета ни беше 20 лева. Аз похарчих 15 лева. Не съм купувала нищо на децата, тъй като нямам деца. Само за себе си. До бюджета сме. Тоест, изводът е, че за 20 лева може да се облечете от горе до долу. Без обувките. Ма си имам още неща. Взе си една много хубава чанчичка, която искам да й сложа едни дръжки и да си я нося така на една страна. Това е за децата. На Калян взеха и тази блузка. Друго. И един панталон за него пак. И от втората употреба бяха така любезни да ми подарят детска колонка. Тъй като за си музика. редовен клиент. Тъй като съм редовен клиент. Не знам как са ме запомнили, но
подариха една детска колонка, за която ги разпитвах малко, но не знаех дали работи. Казаха ми, че се я пробвали и ми я подаряват. Така че много им благодаря. Шонче, той е много галовен зайо. Много обича да го галят. Много сладичък. И да ви покажем кочното, което направихме. Но така е. Казвам ви чао. Заповядайте в казанък по вторите употреби.